Търсите нещо топло, което да ви подхожда? Или нещо топло, което наистина желаете? Топлината може да бъде повече от удобство. Панелните конвектори TESI имат специално удължена конструкция, която осигурява ниска повърхностна температура, много по-мощен поток от топъл въздух, като съхранява кислорода и свежестта в помещението. Панелни конвектори TESI – едно ново решение за отопление. С 3 години пълна гаранция. Цялата гама отоплителни уреди вижте на tesi.com.